Да бъде така. Значи, Считам, че е изключено министър на вътрешните работи да не е знаел за извършваното подслушване, най-малкото защото това се изисква от него съгласно разпоредбата на член 34 алинея 1 от Закона за специалните разузнавателни средства. Обратното би означавало неупражнен контрол, което също само по себе си е наказуемо. Така че всеки от нас се счита застрашено, всеки от нас се счита потенциална жертва на подобен нездрав и нерегламентиран интерес. И най-лошото е, че такава информация би могла да бъде използвана в икономически аспект за придобиване на имотни облаги, каквито случаи и примери могат да се намерят лесно. Подозирате ли, че и вие сте била послушвана? Не изключвам такава възможност, но ми се струва, че това няма значение, освен ако тази информация, която е придобивана чрез използването, нерегламентираното използване на специалните разузнавателни средства, не се използва срещу гражданите или, както казах, за придобиване на имотни облаги.